Всички, които ме гледате, аз съм Враг 4. Днес ще мина първата специална мисия, не цялата, но докъдето стигна и тогава ще спра клипа. И така да започваме. Не се съмнявам, че ще стигна до 6-то. И почваме. Малко ми лаги, компютъра ми стоя цял ден включен. И така, той ще го бием. Няма да бием всичките, защото аз не съм 300 ниво. И който му победи, предполагам третия епизод ще бъде пак за специални мисии, за да го довърша. Сега дали ще успея да го бия тая. Бил го е. 67 яйца са се щупили. Айде бе, гаден лак. И минахме 24 лева. Така, почваме. Той ще го бием. Слаб е. Залевяла си. И така дадем някакъв балон. Воден балон. Лаги ми много и то много. Лаги. Третия епизод ще покажа как да си направите мишката пълничка за тези, които не знаят. Предполагам, че ще стигнем до 7-то или до 8-то. Когато му победят, ще спра клипа. И така, сега сме до 5-то. Победили сме 4 за сега. Тая според мен ще го бием. Малко му боли гърлото. Ако ме чуете малко тихо, съжалявам. Ако ме боли, продължава да ме боли гърлото. Третия епизод може и да им говоря. За малко. С колко живота? Така. Добре. Той ще го бием. Омага, с колко живота. Надявам се да го минем, но няма да успеем. Или последния, или предпоследния ще ме бият. С колко живота. Съжалявам за този лак. Но другия път може да снимаме от Mozilla.
Гаден лак. Всеки път като снимам ми лаги. И той го бихме. И тук някъде вече ще губим. Или от тоя, или от охраната ще губим. 100%. Сега дали ще успеем да го бием тоя, не знам. Да, ще успеем. Майче. Успяхме, майче. Да. И предишния епизод за туториала на играта пропуснах да кажа, че бустър за работа не е толкова важен. Поне не съм снимал клипове от 14-то ниво. Сега съм 24-ти. 10 лева по-голям от предишния. Но така. Той ще ни бие 100%. Или 99% да. Ще победим. Бихме. Сега последния ще ни бие. Дебелия. Шишков ще ни бие сега. И ако има някои дебели, които гледат този клип, казвам им да спортуват малко, че да не станат като е. Сега ще ви го покажа. И моля без лоши коментари. Ако искате още такива клипове, дайте положителен вод за този клип. Абонирайте се за мен, харесайте го. Моля без лоши коментари пак. И дали ще бием тоя и ще губим. Ще губим. Предмет от комплект и той легендарен. Дало да го бием, стискайте палци, хора! И атака. Сега губим. Губим и губим. Губим. Айде.